Здравейте! Сега ще направим четене, което ще е на тема послание от любимият ви човек. Ще видим какво послание ви изпращат сега вашият любим човек, човекът за когото си мислите. Ще го направим в 3 варианта, като вие може да си изберете един, два или и трите. Както го почувствате, слушайте интуицията си, какво ви казва тя и изберете варианти. През това време, докато вредил вариантите, вие си мислете за вашия човек, представете си го, мислете положително, настройте се позитивно. Важно е наистина за енергията. И не забравяйте, че това е колективно четене, така че може да не резонира за всички вас по еднакъв начин. Ако желаете лична консултация, пишете ми на лично съобщение, ще ви кажа как се случват нещата при мен. Хайде сега, мислете си за вашия човек и да видим какви послания ви изпраща сега, какво ви казва, какво иска да ви каже. Това са трите варианта. Надявам се сте готови да не губим повече време и да видим първия вариант. Знаете ли? Човекът тук ви казва, независимо от разстоянието, което ни дели, независимо, че си се отдалечил от мен, че си станал по-хладно, по-студено. Той ви чувства, той знае, той разбира, че сте охладняли към него или че може би разстоянието, което ви дели, е причината да ви чувства по този начин. Но човекът казва тук, аз продължавам да говоря за теб, продължавам да мечтая за теб, продължавам да мисля за теб. Много му е трудно. Откакто е това отдалечаване вашето от него, той се чувства като затворен. Той е спрял развитието си. Той е спрял да се развива. Вие сте неговата звезда. Той ви има за разбирате ли? За най-красивата, за най-добрата, за най-любимата, щете, за всичко. Той ви стига на пиедестал. Вие в неговите очи, вие сте на високо, вие сте най-високото ниво. Мечтае за вас. Боли го. И няма желание за нищо след вас. Дори за никой. Това е, иска си ви. Разбирате ли? Гори за вас, желая ви. Това е посланието му. Че не е спрял да мисли, че не е спрял да ви обича, че не е спрял да мечтае за вас. Че в момента се чувства като птица в клетка, затворник на собствените си мисли. Без желание за живот, без желание за развитие. Справа развитието ще след вас. Просто няма го този хъс, който вие сте му давали. Вие сте била тази, която му е давал криле да се развиват далече. А сега вече след вас така се на някой му отрязал крилете. Аз говоря в мъжки род, но вие ако сте мъж, връщайте в женски род. Хайде да видим второто послание, което ви изпраща. Тук отново се усеща една любов, но тази любов вейхне. Този човек вейхне по вас. То увяхнал. Виждате ли? Увяхнали слънчоглед. Загубила стабилността, ви казал вашия човек. Сега. Вие сте неговата любов. Насочаш имаме тук. Но в момента този човек вейхне. Този човек не се чувства изобщо стабилен, изгубил стабилността си. Но пеперутките още са в стомаха ви. Обичам те, ми казва. Какво повече? Аз съм пентакли. Чаш имаме тук с крал пентакли.
Този човек иска да се грижи за вас, този човек иска да полага основите за една стабилна връзка с вас. Но може би има и тук също като в първия вариант една раздяла, която човекът ви казал тук вехна по теб, вярнах след теб. Тук ми идва нещо, може да е индивидуално послание само за един от вас, но трябва да го кажа. Слънцето не изгрява след теб. Ти си мълчо слънце. Но в момента не ме огряваш и аз вехвам по теб. Тук може да има някой, който е наричал, ви е наричал моето слънце, sunshine, нещо такова. Но главното послание тук е не се чувства стабилен напоследък. Не се чувства пълноценен. Може би тук има една ситуация, в която той е рискувал нещо, рискувал може би вашите отношения за нещо друго и в момента съжалява. Стъпил е грешно и сега го осъзнава. Защото вие сте неговата любов и осъзнал и разбрал тази любов, след като е направил някаква грешна крачка. И тази крачка в момента му коства много. Коства му това, че ви е загубил, а в сърцето му сте вие. И в момента се чувства нестабилен отново да се върне или да действа по някакъв начин към вас. Също така може да има и нещо, което ако направи крачка към вас, би могъл да загуби нещо друго и заради това още да не сме да направи тази крачка. Това също е вариант. Хайде да видим и третото послание, което ви изпраща вашият любим човек. Много дълбоки послания имаме днес. Всички са много силни. Тук много има и много силни карти. Имаме императрицата. Какво ви казва вашия човек? Самата императрица. Ето е императрицата, която е бремена. Тук може да имаме бремени момичета, които гледате. Този човек отново ви казва, аз горя за теб. Искам да науча. Тук човекът казва, че отдавна не знае какво се случва с вас. Отдавна търси информация. Не знае какво се случва в живота ви. Иска да научи, иска да разбере дали вие сте добре. Разбирате ли? Защото тук ви казва, че самата кралица, че самата императрица. Виждате, имаме короната е тук с императрицата. Ти си моята най-важна жена. Ти си моята най-любима жена. Ти си моята най-голяма страст. Независимо от това, че от така доста време вие нямате контакт дори с този човек, вие дори нямате допир, дори нямате сигурно и не се и виждате, не се засичате никъде. Но той казва, продължаваш да си най-важната, най-специалната жена в моя живот. Също така ви казва, че иска вие да родите неговото дете. Аз усещам тук, че повечето от вас сте си намислили трите варианта, защото са много свързани и трите послания. Така го усещам, така го виждам, така го чувствам. Имам чувство, че тук един и същи човек ми говори в трите варианта. Именно говори за това, че се чувства изгубен без вас. Че се чувства зле, нали, най-слабо казвам, нещастен, че продължавате вие да сте най-важната жена и човек като цяло в живота му. Че продължава да ви обича, че продължава да ви иска, че продължава да гори за вас, че без вас няма желание за нищо, няма желание за развитие. Чувства се затворник на собственото си нещастие, така го усещам. Се чувства нестабилен без вас. Така че, затова казвам, тук усещам аз и трите варианта свързани. И човекът ви казва, че все още ви обича. Това е което видях, което усетих по тези карти. Надявам се да съм ви била полезна. До нови срещи!